Новият кмет на село Ивански твърди, че местната администрация няма никакви документи за това какво проучване се прави в землището на селото и за какъв точно газ става въпрос. Никой поне няма доблестта да излезе пред тези хора, да каже кметството да направим едно събрание, да обясни на хората какво ще се прави. Валери Вълчев е отговорен за спокойствието и собствеността на близо 2000 души, които не знаят кой какво прави в нивите им. Те казват, че проучват недрата, нали, това било държавна собственост, така нататък, но то има и държавен фонд, общински фонд, което не се обработва, където могат да си правят каквото искат. Румънските инженери и работници с 30-тонни машини са газели нивите по здрач. Българските геолози, които са ги съпровождали, са обяснявали, че изпълняват поръчка на Овергаз. Заварих точно е тук един огромен апарат-датчик и много кабели. Тресат земята? Да. И ние бяхме в близост на около 50-60 метра от машината и се чувстваше някакъв страхотен трус. Изпитваш чувството, че си в реално земетресение. Дафинка Маркова е успяла да изгони румънците от земите си и дори да преговаря с тях. Други арендатори обаче не са имали този шанс. Значи никой не ме е предупредил, че ще влизат никакви документи. Аз не знаех, че ще минават. Установих след като видях прегазените ниви. Сега кметът и арендаторите си блъскат главите на типови договори, с които от Овергаз искат да пренаемат от тях земите, за да продължат проучването. Това са постфактум работи, които де-факто поставят арендаторите. Това за мен е извиване на ръце. Нали? Тега, ние ще дойдем, ще газим и накрая вие трябва да подпишете тук нещо, колкото да има за пред хората, така да кажем, че са нещо обезщетени. Кметът се закани през март хората да излязат на въстание, ако проучването продължи.